Лятото е любимият ми сезон. Чакам го с нетърпение цяла година, защото съм запален риболовец и мечтая в дни като днешния да седна на брега на язовира, да хвърля въдицата и да чакам голямата слука. Ако сте запален риболовец като мен и карате вашата лятна ваканция в района на Слънчев бряг и Несебър, ви съветвам да се отбиете на брега на Поройски язовир, където да хвърлите въдица и да чакате голямата риба. Рибари ми казаха, че тук кълве, каракуда, шаран, толстолоб, а отскоро и щука. Ще видим, надявам се да има добър резултат. А до тогава оставам да се наслаждавам на хубавото лятно време и приятната си лятна почивка.